Така, добре ли съм? Ало, здрасти, Нати. Имаш ли час за 31-ви след обяд, някъде към 3 часа? Графика ми е абсолютно заед до последната секунда. Нямам нито един свободен час, съжалявам. Нали знаеш, че направо съм ходеща катастрофа с грима. Спокойно, направила съм онлайн курс как да създадем перфектен грим за новогодишната нощ и то на цена по-малка от професионалния грим. И това са знания, които ти остават за цял живот, така че не виждам защо се притесняваш. Онлайн курс? Нищо не разбирам, не знам дали ще се оправя сама. Не се притеснявай, обяснила съм абсолютно всичко подробно. Благодаря ти, ще го взема и ще опитам. По-добро преливане на продуктите, така те се... Еха, ти беше права. Наистина е много лесно да се гримираш сам. Виж ти как можеш лесно да направиш своя блестящ новогодишен грим. Веднага след плащането получаваш достъп до курса и то цели 2 месеца.